Здравейте! Уморихте ли се от домашния ми през последните два месеца? На нас в музея на организацията ни липсвате. Беше скучно без посетители. Сега обаче сме отворени, предстои дълъг уикенд, събота, неделя, понеделник и се очертава времето да е дъждово. Какво ще правите с тези три дни? Ще ходя в Пловдив с приятели, за това ми трябва късмет. Времето позволява, ще подразам на село Тревичката. Ако ли не, ще посетя подобен на нам музей. Много ми се ходеше на морето, но ще почакам цените на горевата да паднат още малко. Аз ще съм на работа в музея и ще съм тук, за да ви представя прекрасното ми изложение. За да ни посетите, ще ви трябва маска. Ако не забравите, ние ще ви продадем на габровски цени. Преди две години Габрово беше обявен за творчески град на ЮНЕСКО. Това е един от градовете с най-много музеи на глава от населението. Тук може да посетите, освен нас, интерактивния музей на индустрията. Прекрасния исторически музей с Дечковата къща към него. Националния музей на образованието. Както и двата любими на всички българи музеи на открито. Този на занаятите, Етера, и на възрожденската архитектура, Боженци. Габрово освен това предлага изключително съчетание между природа и култура, така че ако се уморите от разглеждане на музеи, може да направите една разходка до географския център на България, Лозана, до местността Люляците или пък да посетите прекрасния Соколски манастир. Заповядайте!